68-ма бригада специални сили. Войните в сянка. Изпълнители на най-сложните мащабни и разнородни мисии. Най-адекватното оръжие за противодействие на новите рискови заплахи. Те са наследници на парашутната бригада. Наричат ги едно от най-елитните военни формирования в българската армия. Редиците им са съставени единствено от войници, преминали изключително строги тестове. Това са момичетата и момчетата на 68-ма бригада специални сили. Здравейте! Всички ние сме чували за тях. Гледали сме ги по филми, сериали и предавания. Но кои всъщност са те? Истинските герои послужили за мотивация на толкова много истории. Тренировки от ранни зори, учения по целия свят, седмици далеч от семействата си. Това е ежедневието на 68-ма бригада, позната като специалните сили. Как протичат техните обучения, на какви рискове ги излага ежедневието им и какво се изисква да се в редиците на най-добрите, отговорите ще потърсим днес в предаването Съвременни незнайни войни по Национална телевизия Българе, заедно с мен Галина Димитрова. По-настоящем съставът им включва щаб, щабни подразделения, три батальона специални сили. Изискванията към физическата и психическата им издръжливост са безкомпромисни. Очакванията за уменията и реакциите им в извънредни ситуации също. Военнослужещите, които нямат право на грешка, подготвени са за всякакви ситуации. От това да спасят човек в нужда, до това да разбият терористична група. Те са онези, които пазят границите ни, които скачат от хеликоптер в горяща сграда, за да спасят обитателите им. Здравейте, казвам се Павлин Стойчев, военното ми звание е майор. В 68-ма бригада съм от 2001 година, съм завършил моето военно училище през 1997 година. Три години служих под частите, след което през 2001 година постъпих в 68-ма бригада. Женен съм с три деца и съм щастлив на работа. Наричат ви елита на българската армия. Защо? Елита на българската армия, да, може да се каже, че колкото и нескромно да звучи това, защото сме подбрани от всички военни формирования и сме преминали достатъчно добра подготовка, за да може да бъдем адекватни на предизвикателствата, които представя през настоящия век. Заради това е да, нормално и ни се гордеем с това нещо да бъдем елита на българската армия, защото сме готови във всяко едно време да направим най-доброто от нас, за да може
да защитим целостта и независимостта на нашата държава. Трудоемка ли е физическата ви подготовка? Да, трудоемка е, но това нещо изисква много подготовка всеки ден. Физическа, психическа и всеки ден ние имаме занятия по физическа подготовка, на които изпълняваме всички нормативи, които са заложени в програмата. Ако кажем, че сме безгрешни, това ще е твърде високопарно. Да, ние допускаме грешки, но винаги имаме план Б. Точно за това, когато имаме някаква грешка, да може да имаме веднага план, с който да я поправим. Преобладава ли думата страх във вашите речници? Не, в страх никога не може да говорим. Има някакъв тип притеснение, но когато човек спре да се притеснява, той трябва да спре и да работи, защото всяка една работа, която ние работим, ние имаме някакви притеснения, но никога не трябва да имаме страхове. И както велики мислители са казали, най-голямото предизвикателство на човек да се изправи срещу страховете си. Често ли животът на един от вас зависи от реакцията и подготовката на друг? Да, значи ние сме в екип, обучени сме да работим в екип и всеки трябва да разчита на другия, все едно е, че е той. Както да се каже, всъщност все едно, че се мултиплицира като другия човек. Тоест ние трябва да можем да знаем и да мислим все като един екип. Всички сме били на едно и също място, всички разполагаме с една и съща екипировка. По един и същ начин не пече слънцето, по един и същ начин не вали и дъжда. Така че екипа просто е нещо. Обединява ли ви, учи ли ви да бъдете сплотени и да бъдете чести един към друг? Да, значи това нещо не сплотява, защото незгодите са нещо, което най-добре сплотява. А предизвикателство ли е да си войник от специалните сили? Това нещо е изключително предизвикателство към нас, защото ние трябва да се доказваме всеки ден. Във военните бази край Пловдив, където тъкат подготовките и ученията на 68-ма бригада, е и единственото място у нас, където и до днес се обучават военни парашутисти. Небето е втория им дом, а парашутът на гърба им е техния неизменен партньор във въздуха. Парашутната подготовка е една от основните дисциплини. Изпълняват се предимно скокове с парашути с кръгъл купол от височина от 400 до 800 метра на принудително отваряне, а така също и свободно падане, но от височини около 3000 метра. Част от военнослужещите използват парашути тип летящо крило, като изпълняват скокове от височини между 3000 и 5000 метра. И въпреки, че полетите често се изпълняват с чужди самолети, и въпреки липсата на собствено техническо оборудване, редиците им се пълнят с нови попълнения, които се учат да бъдат най-добрите. А помните ли първия си скок? Помня го, да. Може беше ли на да 1 го... април 92-а година. Всички мислехме, че просто това е шега. Ден на шегата. Ден на шегата. Качиха ни в автобуса от аероклуба. Отидахме на летището. Беше един много хубав слънчев ден. И казаха, днеска ще скачате. Ние казахме, да, това е най-вероятно някаква шега. Те казаха, не, ето ви парашутите, заповядайте. А когато се приземиш, кое е първото нещо, което си мислиш и кои са първите хора, които искаш да видиш? Първото нещо, което си помисля след скок е, че искам да направя следващ. А първите хора, които искам да видя, това са близките ми. Значи, на въоръжение имаме два типа парашута. Едните са с незабавно разтваряне на кръгъл купол и след другите са след разтваряне след свободно падане. Колко време след политането, след полета надолу към земята, ръчно си отваряте парашут? Всичко зависи от височината. Минималната височина на разтваряне трябва да започне от 1600 метра. Не по-ниско от 1600 метра трябва да започнем ние разтваряне на парашута, което е след свободно падане. Искате да кажете, че почти половината разстояние вие го летите стремглаво надолу? Да. Но всичко зависи от каква височина. Ако скочим от 4000 метра, на 1600 метра ние трябва да сме разтворили парашута. А тези, които са с кръгъл купол, след като напусне парашутиста машината, той се разтваря незабавно. А с каква позиция на тялото се полита надолу? Това е избор на всеки парашутист. Може да негов избор. Винаги ми имаме план Б, това е запасния парашут. Запасният парашут, той е неговата функция да запази живота на парашутиста при каквато и да е ситуация, отказ, какъвто и да е, частичен или пълен.
Има ли шанс и той да не сработи? Разбира се, че има. И тогава? Тогава вече зависи какви ще са нараняванията. Ако нараняванията позволяват парашутиста да бъде той възстановен, той ще продължи своята подготовка. Ако е достатъчно неприятни така нараняване, той може да приключи с своята дейност като военнослужащ в българската армия и в най-лошата ситуация той може да загуби живота си, но ние сме готови за всички тези три варианта и не изпитваме никакви притеснения. Бойният дух в нашето формирование е изключително висок. Не го казвам, защото съм просто част от тази бригада, но аз всеки ден комуникирам с хората, които са от моето формирование и съм абсолютно доволен и щастлив от това нещо, че те идва всеки ден мотивирани на работа. Специалните сили са едно от най-подготвените военни формирования и непрекъснато участват в различни задачи. Това е най-мобилното военно подразделение, което реагира веднага и е добре обучено за всякакви операции. Основните задачи, които стоят пред тях, са специално разузнаване, контратероризъм, военно подпомагане, бойно търсене и спасяване и водене на партизанска и антипартизанска война. Думата страх не присъства в техните речници. Научени са да живеят и работят въпреки страха. Често животът на един от тях зависи от реакциите и подготовката на друг. Колективът обединява хората и ги учи да са сплотени, да са честни един към друг. Българските специални сили по нищо не отстъпват на световните си колеги. Нито като физическа и психологическа подготовка, нито като ефективност при изпълнение на задачите. Казвам се Георги Кирилов, млад сержант съм в българската армия. В българската армия съм от 12 години, семеен съм с едно дете. Предполагам, че има много адреналин, не само при първия скок, а при всички поредни скокове. Предполагам, че този адреналин не спира да съществува. Какви емоции се изпитват? Има ли страх? Всеки път си има адреналин, всеки път мислиш, всеки път прииграваш скок си в ума си, нали, нещата, които са те учили, за да предотвратиш евентуални грешки. Всеки път си е като за първи път. Чувала съм, между другото, не знам доколко е вярно, че дали ще се отвори правилно парашута, зависи от това как преди това той е прибран. Има ли нещо вярно в това? Ами в парашутизма всички етапи от самия скок, които включват от самото скатаване до напускане на машината и до приземяването. Всички етапи са важни, така че няма по-важен, нали, как ще е скатан парашута. Трябва да е скатан на максимално добре и по правилата. Напускането на машината трябва да е точно по правилата, без грешки, и приземяването трябва да се спазва точни правила. За мен е много интересно, можеш ли да ми опишеш как точно става това скатаване? Всички знаем как протича един скок. Наблюдаваме излитането на самолета, скачането на парашутистите и тяхното приземяване. Какво се случва оттам нататък? Ами, скатаването на парашутите като цяло е първата част преди да скочим. То се извършва на различни етапи от скатаването, като предимно го правим в самото подразделение, в поделението. Скатаването преминава чрез проверки от инструктори на всеки един етап от скатаването. Това е подготвителната част. Да, като си помагаме, нали, защото има етапи на скатаването, където е необходимо двама човека да скатават парашута, за да стане максимално добре. И след всеки един етап си минава инструктор, който проверява парашута и се разписва за това да установи, че е правилно скатан парашут. Предполагам, че скачането, т.е. приземяването във вода е много по-различно.
Ами да, то там има други неща, които трябва да се спазват правила при самото правила и изисквания, които трябва да се спазват при приводняването. Имам информация, че ти си един от редовните участници и техен първенец. Би ли ни разказал малко повече? Ами като календар от на Българската армия за спорта в армията си има общоармейски шампионати на различни дисциплини. Една от тях е военният трибой, която беше миналата седмица. Какво се състои военният трибой? Военният трибой се състои от три дисциплини, които са стрелба с автомат Калашников, фърляне на граната в цел и крос 8000 метра. Там нашето поделение взе участие миналата седмица и успя да защити честта на специалните сили и да спечели първото място. В твое лице? Отборно станахме първи, а аз индивидуално станах трибоец на състезанието. Моите поздравления, пожелавам ти все повече такива успехи. Благодаря. В какви други турнири си участвал? Участвал съм също в началото на годината, започва спортния календар с ски бягане, ски ориентиране, както и ски алпийски. Участвал съм в ски ориентирането тази година. Там също завоювахме призови места, също така в спортното ориентиране. Спортният календар включва така и дуел и щафетна стрелба, която пак е военно-приложна дисциплина и там нашето поделение спечелва призови места винаги. Всяка година от всички тези дисциплини, всички спортове, които се провеждат и шампионати през годината, се събират точки и се обявява общ шампион като военни формулирования в Българската армия и род войски, където нашето поделение предишните две години стана първи и тази година се борим за трети път да станем първи. 68-ма бригада специални сили Пловдив тренира на полигона край пазарджишкото село Црънча с леко стрелково оръжие. Те осъществяват своите стрелкови тренировки на този полигон повече от 20 години. Намираме се на стрелбище Трънч. Така, слушам ви. Какво наблюдаваме в момента? Какво имаме занятие? Каква е целта? По огнева подготовка имаме. Това е комплексно упражнение за стрелба на къси разстояния и в закрити помещения. Стрелящите основно тренират стрелба зад прикрития, стрелба от просветна врата и след това преход от автомат към пистолет, стрелба на няколко цели. Тоест това, когато влезат в някаква сграда, така ли? Да, най-вече се използва при градски условия и прочистване на сгради. Тоест, когато трябва да се обезвреди противника. Да. Но само при закрити помещения е тази техника или по-скоро това учение. Да. С какво снаряжение се стреля в момента? Военнослужащите използват автомат Калашников и пистолет Zigzauer SP-2022, което е стандартно на въоръжение в специалните сили. Допълнително имат плейт кериери и тактически колани. Това е всичко, което е по тях в момента? Да. Предполагаме много мощно оръжие? Стандартно е за Българската армия. Стандартното въоръжение за българския войник. Колко често, колко регулярно се провеждат такъв тип обучение? Ами, в учебния процес се стремим да имаме поне една стрелба седмично. Това е, за да може да се затвърдят нови знания и да се оттренират колко се може по-добре военнослужащите. А само тук ли тренирате или също ходите и на самото летище с парашути или? За бригадата специални сили по огнева от подготовка това е стрелбището, което основно използваме. Иначе си имаме отделни полигони за парашутна подготовка и скачане. Става въпрос, че преминавате през всички композиции на бригадата. Тоест, колко ви с парашути?
бойните техники, огневата стрелба, да, имаме абсолютно всичко. Спускане с рапел от сгради, от хеликоптери. Всичко това се преминава. А само тук ли провеждате такива тренировки, т.е. на национално ниво? Или имате покана и от международни формирования? Има доста, да. През годината е доста, бригадата участва с доста международни учения в страната, в полигон Ново село, също така и в чужбина. Ние сега, нашата рота, се готвиме за едно учение в Грузия, което ще е на края на месец. Предстои ви сега заминаване. Да, скоро. Там целта каква е на обучението? Колко време трае? Това учение е 2 седмици. Целта му е съвместимост между армиите на коалиционните сили на НАТО. За да може евентуално, ако се наложи, да действате съвместно. При евентуални действия да може да има стиковност между силите. Да. Сега в момента за какво се подготвят? В момента просто изпълняват повторения на едно на същото упражнение. Стрелба зад закритие. Това се преминава към вратата. Стрелба от вратата по няколко цели и преход към пистолет. Тоест това, което сме гледали по екшън сцените, по филмите, нещо подобно, предполагам, това се оттренира. Да. Колко пъти, колко такива етапа на повторяемост имате? Ами, зависи, нали, от колко време имаме и какви боеприпаси, но от сутринта, като се започне, до сега, до късния следобед, днес тренираме. Днес сутринта ли стрелят? Да. Аз искам да отбележа, че снаряжението, което използвам сега, е доста ново. О, това е добра новина. И в сравнение с старите, нали, екипировки, които сме имали, е доста по-лесно и по-маневрене военнослужащия, за да изпълнява тези задачи. А по-леко те ли? До някаква степен, да. Идеален вариант няма. Нали, бронежилетката тя те бие, но в същото време може да ти спаси живота, така че тук се опитваме да тренираме с тази екипировка, която бихме взели в реална ситуация и в изпълнението на реална мисия. Нашият екип присъства на кулминацията на 2 бойни празника. На 17 октомври бе честван годишнина от създаването на военно-въздушни сили, а на 18 октомври бе ден на военните парашутисти и празник на 68-ма бригада специални сили. Пловдив бе 27-ият град, в който се провежда кампанията за популяризиране на военната професия «Бъди войник». През целия ден военнослужащи от 68-ма бригада специални сили демонстрираха своите способности пред пловдивската общественост. Те представиха техники по стрелба с маркиращи боеприпаси, военни ръкопашни техники и способности при изпълнение на парашутни скокове в градска среда. Въпреки тържествената обстановка, не липсват емоции и адреналин. Капитан Анна Проданова от 68-ма бригада специални сили. От колко време сте в армията? Ми около 16 години. Трудно ли е една дама влиза в армията? Трудно е. Трудно е, но успяваме да се преборим с трудностите и мисля, че се справяме добре. А какво е да си жена в армията в последствие? Когато си вършиш работата както трябва и получиш уважението на колегите си, оттам нататък всичко е лесно. Наричат ви елита на българската армия. На какво се дължи според вас това? Според мен, защото винаги сме там, където другите не могат.
А всъщност грешите ли? Няма човек, който да не греши. Но наистина нашите грешки трябва да са сведени до минимум, защото от това зависи човешкия живот. При вас думата страх преобладава ли в речниците ви? Като дума, може би не, като чувство, може би да. А смятате ли, че страхът е нещо полезно, нещо отразяващо за всеки един човек? Да, смятам. Особено при парашутизма, ако не те е поне малко страх, по-добре не се качва самолета. Винаги работим в екип и винаги разчитаме един на друг и при нас няма самостоятелна работа. Всеки разчита на човека до себе си и трябва да бъдем много добър екип. Колектива предполага точно това, да бъдем честни един с друг, да може да разчитаме един на друг във всяка една ситуация и съответно да бъдем като едно цяло. А предизвикателство ли е да си в специалните сили на Българската армия? Ами всеки един човек го чувства различно. За мен специално е голямо предизвикателство, тъй като жените в специалните сили сме по-малко и трябва много повече да се доказваме. И мисля, че успяваме. Хъс е слабо казано. Трябва да имаш огромно желание да си поне малко луд, за да го направиш. Има ли голям адреналин? Много голям. Предполагам. Всеки един парашутист е имал критични ситуации и въпрос на тренинг и на обучение да се справим с тях и да излеземе от тях без проблем. Всеки един има някаква професия, но за да бъдеш военнослужещ, трябва да имаш, да бъде твоето призвание. Иначе няма как да бъдеш военнослужещ. И да служиш на каузата България. И да служиш на България. Пожелавам ви успех и за напред, и безаварийни скокове. Благодаря ви. Това е елитът на армията ни. Това са бобчетата, за които войната е много повече от екшън сцена в холивудски филм. Това са войниците на 68-а бригада специални сили. Видяхме тренировки, стрелби, демонстрации на бойни техники. Видяхме и скокове с парашут. Ако някой не е впечатлен, ако някой смята, че го може, то може би мястото му е тук. Част от елита на нашата армия. Част от каузата България. Всички тези жени и мъже вярват в това, че да си военнослужещ е не професия, а призвание, за което са нужни смелост, доблест и всеотдайност. Техният девиз е там, където другите не могат. Thank you.